ще трябва да променим малко настроението вътре. Малко повече позитивизъм от нас към навън и от навън към нас. Второ, като цели, естествено е да най-добре е да побеждаваш или пък най-лошо, или варианта да не губиш. Се опитаме, или, не казвам да играем за резултат, но казвам да играем правилно, тактически, да успеем да се противопоставим на два отбора, които имат ясно изразен стил и футболисти в последните години. Особено Унгария работят с тези от много времено поколение футболисти, почти ни го променят и ще ни трябва да ги разузнаем добре и да им се противопоставим. После вече за Лига на нациите, естествено, ние сме в такава група, че сме длъжни да участваме и да не само да участваме, и да се опитаме да спечелим и да влезем в по-горна група.